стана сега? Мамичката ти е ретро гангстър, как го играе жертва той, бе. Ама и ти, братле... Стига, бе. Какво стига? Але ти що не вземе мъкнеш? Приятелю, обикновенно мълчат курвите с по 18 думи в речника. Аз да ти приличам на курва? Някои е без... Ама танцори не ти ли трябват? Разбра ли, Вико? Да. От тук нататъка се отчиташ директно на мене. Няма Джаро, няма Маро. На улицата има нов шеф и той се казва Иво. Ясен ли съм? И ако още един път те хвана да ми бръмчиш на шамо. Кука, какво ти е, бе? Кука! Какво ти стана, бе, пич? Кука! Я се изправи малко, бе. Голям хакер си. А си се оганал като някой крив хуй. Куката няма да умре като мишка на време в някое болнично леко. Къде сте, бе, хомосексуалисти в униформи? Настрахте ли се? Колко му трябва на човек да бъде щастлив? Едно-две питиета. Някоя приятелка. Малко танци. И до вечера, ако ни върже на казиното. Чук-чук. Чичо доктор да е тук. Здравейте. Знаеш ли какво е това? Търсихме ви, обаче сте ни дали фалшив адрес. А ти си ми дал фалшива диагноза, живота! От утре тая клиника ще прави само цици! Господин... Аз много се извинявам, ама въобще не съм разбрал, че над мен лети въртолет. Цялата истина е, че аз си стоях в колата и си слушах гръцка музика. И ми стана хубаво, господин съдия, нали знаете как става? И не издържах, извадих пистолета си и започнах да стрелям. Дан. И си стрелям, господин съдия, и си пея сома му. Докато в един момент не се появиха маскирани мъже. Аз какво да направя? Не знам какво става. И докато се усетя, дали ще ме грабят, дали ще ми правят скрита камера, полетях, господин съдия. И летя, въртя се и летя, въртя се и летя. Докато успея да се прекръстя, се събудих в МВР болница. Пет. 4. Това го бия. Отиваш на Марс. Бати Къркс. Не е кърк, моите момче. Куката ни играе табла. Куката преподава. Айде, под възглавницата. Оставям. Ай, сега си вземи това и ми донеси, какво ти казах. Какво става, момчета? Някакъв проблем ли има? Остава, бе, чичка. Така и така си тук, фани завърши. Извинявайте, станала е някаква грешка. Следващата бутилка от заведението. Това е притиска. Ай, мърши! Айде да отидем от пробацията на нашата момче. Там се е разляло нещо, да идеш да забършиш. Ме боли ръката от вчера, братле. Не мога да я свия. Нема да ги биеш, Росене, само стреляш. Ние престъпници ли се родихме, Иво? Престъпник не се ражда с Росен. Престъпник умираш.